година да премине рамките на това, което беше заложено в бюджета и вероятно да бъдат по 400 000 в края на година. Сега в момента тя се е качила от 183 000 през миналата година на 230 000 само за няколко месеца. Игрите на Министерството на Масларова как се изчислява, как да покрием безработицата, не променя факта, че в голяма част от индустриите в момента има освобождаване на хора. Аз ще назова няколко ключови доказателства за икономиката, такива като строителството, имаме доста голямо освобождаване на хора. Шивашката промишленост, където започна по-късно кризата, но вече се чувства и започва освобождаване на хора. Това е транспорта, също освобождаване на хора. Металургията и черната и цветната, значително освобождаване на хора. И сега това, което предстои, което до сега не се чувстваше, те на по-малките поръчки, от март и април се очаква значително освобождаване на хора и замразяване на заплати в машиностроение. Така че генерално като цяло икономиката върви надолу. Нашата оценка е, че правителството не се ориентира в тази обстановка, казано по най-мек начин. Първо не се ориентира в началото, когато може да вземат много леки мерки, бързи мерки, като казаха, че ние ще заобиколим кризата. След това каза, че кризата ще бъде само финансова. Сега в момента отново се каже, че с някакъв остров на стабилност, което е заблуда. Искам да ви кажа нашето принципно различие, тази седмица за първи път ще излезе медийно, защото ние държавата въздържаме да се появяваме медийно, но в условията на валутен борд кризата се проявява по коренно различен начин спрямо това, което е в Източна Европа, където няма валутен борд. При валутен борд, колеги, да знаете, държавата и банките са презащитени, т.е. те отново се защитават. И това, което се вижда с високите лихвени проценти, начинът по който управляват резервите си, е една самозащита в условията на законова защита за тези структури. Но страда в много по-голяма степен икономиката и реалния сектор. Тя няма на практика никаква защита. Напротив, при криза, както е сегашната, лева става все по-надценен, понеже той е фиксиран, от това трябва да излюса на страната. Това става самата реална икономика. За разлика от Източна Европа, другите страни, като Полша, Чехия, Унгария, включително, където банките и държавите се дължат на по-големи рискове поради плаващите курсове и промяната в валутните курсове, но икономиката се развива много по